Той е признат за виновен за нападение над полицай и съпротива при арестуване. Аз те осъждам на срок от 2 години щатски затвор. Ей, красавецо! Харесваш ли новия си дом, а? Как си, Хили? Доста добре, Хили. Ти как си? Справям се. Просто си повтарям прочетеното в учебник. Уесли. Движи се! Може да работим заедно, момче. Мартин бе атака. Знам, Уесли. Джо! Лекар! Лекар! Хайде! Хайде, Джо. Дейвид Брадли в Кървави войни. Участват още Франк Загарино, Дженифър Кембъл, Франс Тамбуай, Дики Зилкърнаен. Сценарий Рами Алон и Дейвид Брадли. Оператор Гидеон Порат. Музика Джим Уест. Продуцент Гооб Сантани. Режисьор Сам Фърстенберг. Седни, момче. Дори и думата затвор смърди. Труден случай, а? Знаеш ли кой съм аз, морски пехотинецо? Не съм морски пехотинец, затворник от окръг Марлин 02487. Знам, че си обучаван усилено. Специални операции, Кан Пенделтън, върховен клас. Чуй, здравеняко. Аз съм главен прокурор на този район. Идвам в места като това, за да се уверя, че моите момчета се отнасят добре с хора като теб. От време на време измъквам по някой. Исках да видя какви хора сме приютили. Миналата седмица дойдох и се оказа, че познавам приятелят ти Кит Стоун. Аз бях началник на бригадата в Кампенделтън, когато ти и твоят брат дойдохте на обучение. Съжалявам за брат ти, здравеняко. Видях, че си тук и се обадих на Стоун. Вие бяхте такива приятели и аз си помислих, че той би искал да ти помогне. Той поиска. Джакарта? Да. На погребението на Джо Кит наистина превъртя. Преместил се в Азия. Огледал се. Намерил работа в Джакарта. Установил се там. Станал неприлично богат. Толкова богат, че всъщност притежава и ипотеката на баща ти. Точно така. Имаш приятел, който се установил далече и всичко, което той иска, е да отидеш и да му помогнеш малко в бизнеса. Остават ми 8 месеца тук. Погрижил съм се за това. Слушай, Уес, знам за полицая. Стават такива неща. Не стана просто така.
Забрави за това. Ти си по-твърд към себе си от всеки друг. Свободно. Свободен си да отидеш в Джакарта. И така, ти наистина си тук. Здравей, Киран. Здравей, Уес. Изглеждаш страхотно. О, Уес. Съжалявам, не исках да направя това. Просто е много мило да видиш някой вкъщи. Къде е доброто ми приятелче Кит? Хайде, Уес, да вървим. Кит загина в автомобилна катастрофа преди 2 дни. Карал много бързо и загубил контрол, паднал в една пропаст. Всичко изгоряло. Щях да ти се обадя, но не знаех къде. Съжалявам. Отиваме направо на погребението, става ли? Да. Кит живееше с голяма охрана. Той винаги си беше войник. Бог е моят пастир, обичан и желан. Той ме доведе да легна в зелени пасища. Той ме води до спокойни води. Той обнови душата ми. Той ме води по праведната пътека и с него аз ще премина през долината на сянката на смъртта. Няма да се плаша от никакво зло, защото ти, Господи, си с мен. Твоите слова ме успокояват. Приготвил си маса за мен в присъствието на моите врагове. Помаза главата ми с елей и съмненията ми изчезнаха. Дано добрината и милостта ти ме следват през всички дни от моя живот. И аз ще живея в дома Господен завинаги. Време е да върнем тялото на Кейтстоун на земята, откъдето е дошло. Да се помолим. Господи, простри вечния покой върху Твоя раб Кейтстоун. Нека вечната Ти светлина го огрява. Нека неговата душа и душите на всички вярващи, чрез милостта и благостта на Бога, почиват в мир. Амин. Амин. Как се осмеляваш? Не прави това.
Беше много глупаво. Съжалявам, че стана така. Името му е Джъргън, беше конкурент на Кит в бизнеса, те се мразаха. Той е много отмъстителен. Сигурна ли си, че смъртта на Кейт е била нещастен случай? Уес, тук всичко е възможно, повярвай ми. Кит си имаше врагове. Дом, хубав дом. Изглежда ми като палат. Или затвор. Добър ден, сър. Добър ден, лейди. Добър ден, мис Стоун. Добре дошъл. Защо не си починеш малко? После ще си направим хубава и спокойна вечеря. Искам да избягам от това място. Слугите, охраната. Искам да пътувам. Знаеш ли, че не искам да бъда никъде другаде, освен в Тексас? Никой ли не те чака в Тексас? Никога не е бил мой дом. Съжалявам за баща ти. Беше добър човек. И така. Какъв беше бизнесът на Кит? Купуване, продаване. Предполагам, че беше търговец. Търговец? Надявам се. Добър вечер, мис Стоун. Изглеждате като роза и ставате все по-красива с всеки изминал ден. Поетично, както винаги, майоре. Уес, може ли да ти представя майор Рамзи от местната полиция? Мистер Хийли. От великия щат Тексас. Да, Наистина ли е толкова просторен, колкото казват? по-просторен. По-просторен? Харесва ми тази дума. Трябва да я прибавя към английския си реченик веднага. Знаете ли израза персона нон грата? За какво говорите? Вие не сте добре дошъл тук. Участвали сте в конфликт, според данните на полицията. 30 минути след пристигането ви в тази страна. Ние не ви желаем тук. Вие си тръгвате утре. Вижте,
Не сте попаднали на подходящия човек. Ей, аз не започнах първи. Той е прав, майоре. Стига ми, Стоун. Всички знаем за аферите на вашия брат. За какво говори той? Всеки, който прави бизнес с мистер Стоун, е под подозрение. Мистер Хийли. Бизнес? Вижте, не съм го виждал от години. Даже не знам какъв е бил бизнеса му. Може би трябва да продължим този разговор утре сутринта в офиса ми. В 9:30. Ще изпратя кола. Приятна вечер. Да, страхотно. Страхотно. Уес, трябва да ти кажа нещо. Чакай, трябва да действаме, за да спечелим. И аз така мисля. Позволи ми. Daddy was a hoodlum. Grandpa was a hoodlum too. So don't you go pointing your finger at me. I'm just a following a family. Не съм слушала това от дълго време. Знаеш ли, че и аз не съм го свирил отдавна? Трябваше да станеш певец, Уес. Да, така е. Трябваше да стана нещо. Защо не спееш нещо друго? Това е почти всичко, което помня. Уес, защо дойде тук? Заради мен ли? Разбира се, че исках да те видя, Керан. На Джоли е? Винаги си казал, че ще бъдем заедно. Ти винаги ме поставяш натясно, а? Какво имаш предвид? Керан, ти беше просто хлапе. Хлапе? Беше доста под 15 години. Бях на 16 и знаех какво правя. Ти беше просто хлапе. Хлапе ли, а? Не се дръж с мен като с хлапе, както преди време в окръг Марлин.
Защото не съм. Определено не съм хлапе. Мисля, че изпусна нещо. По дяволите, Уес, знаеш, че не съм го изпуснала. И сега какво ще правиш? На Ки това няма да му хареса. Слушай, Уес, това е само половината от истината за Кит. А каква е цялата истина, Кира? Не ми се говори за това точно сега. Да не разваляме момента. Какво ще кажеш? Виж, Керан, чувствам се много поблизо до теб. Не те ли привличам? Да, просто не дей да насилваш нещата. Радвам се, че ти е било добре. Трябва да отидеш, Хейли. Керан, виж, исках просто да ти кажа, наистина е хубаво, че те виждам отново. Лека нощ. Уес, съжалявам. Влезе малко, а? Моля те. Знаеш ли, винаги си мислех, че ще се върнеш. Само, че по-скоро. Да, Не те виня за това, Уес. Всички обичахме Джо. предполагам, че сега имаме нещо общо, нали? И аз така мисля. Хубаво ми е, че те виждам. И на мен също. С какво се занимаваше Кит? Кит се промени, Уес. Знаеш, че баща ми беше военен със силна воля, но не и Кит. Той нямаше душа. Той не се чувстваше като член на семейството. Какво искаш да кажеш? Не знам много неща. По едно време се срещах с едно момче. Нищо сериозно. Но знаех, че Кит не го харесва. Не мислех, че ще се случи нещо. Тогава получих онова писмо от военните, в което пишеше, че той е изчезнал. Нямаха никаква информация. Той просто изчезнал. Кит го е направил, Уес. Знаех, че е той. Капитан Рамзи ще те накара да си тръгнеш утре. Не се безпокой за това. Никъде няма да ходя. Ще остана тук и ще оправя нещата. Става ли? Обещаваш ли? Да, обещавам. Мислех си за теб от дълго време.
Винаги сме обичали да сме заедно, нали? Да, винаги. Закуска утре сутринта. Ще ти приготвя яйца по-затворнически.
Baik, kami menuju sasaran. Вдигнете си ръцете. Сега. Керън Стоун току-що беше отвлечена от мъжете в онази кола. Хайде, какво ще направите? Преследвайте ги вместо да ме гледате. Казах, вдигнете ги. Страхотно. Не мислиш те да ви пускам, мистер Хийли? Неприятностите ви преследват като тигри сурово месо. Да, чувствам се като парче сурово месо. Сега трябва да реша дали сте невинно сурово месо или един от тигрите. Тигри и сурово месо. Какво се опитвате да кажете? Или смятате, че съм замесен в това, или не съм. Нямам нищо общо с отвличането на Керън. Ако е отвлечена. Как ако е отвлечена? Тя беше отвлечена пред очите ми. Повече или по-малко, след като нямаме доказателства, че наистина смятате да се присъедините към зверовете в нашата джунгла. Ще ви окуражаваме да продължите пътните си планове и да се върнете в просторите на Тексас. Никъде няма да отида без Керън Стоун. Тя беше отвлечена. Няма да ви позволя да оставите нещата да пълзят. Страхувам се, че ще позволите. Вижте, ако тя наистина е била отвлечена, ние ще я намерим. Да, както намерихте убиеца на Кит. Имате ли причина да мислите, че смъртта на Кит е била нещо друго, освен нещастен случай? Стига, Рамзи. А клоуна Джъргън, който се появи на погребението да плюе на гроба? Помислете за това. Мислих за това. Подробно. Особено след като открихме, че някакви крадци са откраднали останките на вашия приятел от вечното му жилище. Ето, сега теорията ми. Керън Стоун, която вие пламенно искате да спасите, е уредила убийството на брат си с Джъргън и е режисирала всичко, което видяхте днес. Не мисля така. Мистер Хийли, мисля, че момичето ви взима за... Така ли се казва? Шайран. Продължавайте. Мистер Хийли, как мислите, че Кит е спечелил богатството си? Какъв бизнес си мислите е научил от Джъргън, преди да го граби с няколко милиона долара? Не е търговия.
Разбира се, че не. Те бяха двама от най-могъщите наркобарони в нашата страна. Могъщи и яростни. Бяха партньори, а после врагове. Жестоки войни бушуваха между тях. Много кървави. И ако ме питате, Керън Стоун също е замесена. Тя е много амбициозна. Ако мога да ви посъветвам, стойте колкото може по-далеч от семейство Стоун. Дойдох тук и ми казвате, че Кейт е престъпник. Добре, може би. Изминаха много години, откакто го видях за последно. Но Керън... Сигурен ли сте в това, което казвате, Рамзи? Сега, мистер Хили, след като сте изгубили местните си домакини, нека ви поканя да останете в местния хотел с наше съгласие и хванете следващия полет за вкъщи. Рамзи, благодаря ви, че ме пазите от неприятности. Моля. Обичам този пистолет. Знаете ли, той е за лов на тигри. Джъргън, пусни ме. Един изстрел. Бам! И няма нужда от повече. Защо правиш това? Къде е Кит? Кит е мъртъв. Беше там, когато го погребахме. И бях, когато го откопахме. Беше празен. Как така празен? Не обижда интелигентността ми. Керън, къде е Кит? Кит е мъртъв и ти го знаеш толкова добре, колкото и аз. Може би даже по-добре. Лъжиш ме, скъпа. Моля те. Не лъжа. Още един изстрел, както казах. Бам! И тигъра вече го няма. Добре. Tiga lima satu. Jangan masuk. Anak kijang lari ganti.
Няма път нагоре. Предай се. Почакай. Просто почакайте. Не мърдай. Върви. Добре, ти си шефа. Куче син. Имам нужда от кола, пистолет и малко информация. Можеш ли да се оправиш? За тези долари ще ви закарам до луната, ще ви продам танки, каквото пожелаете. Настъпи педала и карай. Обикновенно, когато затворник откаже да говори, ние го бием до смърт. Но ти имаш късмет. Не мога да понасям да бият жена. Така че вместо това ще използваме по-спокоен метод. Освен ако, разбира се, не ни кажеш какво планирате ти и брат ти. Не знам за какво говориш. Ах ти, кучи син! Казах ти, че нищо не знам. Нищо не знам. Нищо не знам.
Пази! Добре. Кой сте вие? О, Господи! Не! Не! Няма да се стрелиш с стария си приятел, нали? Тръгвайте! Излитай! Ще приключа с това копеле веднъж завинаги. Кит, куче сине. Какво има, Уес? Изглеждаш като че ли си видял дух. Мислех, че си мъртъв. Ти почти ме уби. Кучко, покажи малко благодарност за това, че ти спасих задника. Задръж, Кит. Успокой се. Отпусни се. Прав си, Уес. Ще си прекарваме както преди, нали? Да. Да, ще си направим истински купон. Добре дошъл във Форт Натуес. Това е едно от местата, където се крие, когато стане напечено. Не се безпокой. Мястото е доста сигурно. Никой не влиза и не излиза без да знам за това. Нали така, сестричка? Благодаря ти, Уес. Ще се видим по-късно. Тя вече не е момиченце, Уес. Ще те хване за топките, ако се досещаш какво искам да кажа. Имаш ли нещо против да ми кажеш какво става тук? Успокой се, войнико. Ще ти обясня по-късно. Може би си прав. Може би съм малко по-твърд с нея, но тя се е превърнала в страхотна жена, нали? Разбира се, че е така. Хайде. Ще ти покажа къде ще се поуправим. И след това отиваме на борбите. Уес, наистина се радвам, че си тук. И аз също. Това е нова граница, Уес. И можеш да вземеш всичко. Всичко, което трябва да направиш, е да обучиш войската си и да поемеш управлението. Аз говоря за нещо повече от пари. Говоря за власт. Ще направя кралство тук.
И ти ще си краля, нали? Ей, не се тревожи. Има достатъчно за всеки от нас. По дяволите, за какво са мечтите, ако не ги споделиш с някой? Точно така. Имам изненада за теб. Един път седмично те предизвикат Танака. Моя лейтенант е номер 1. Един път седмично ги ритат по задниците. Още ли се занимаваш с това тъпо карате? Малко. Тогава опитай това момче, защото той е най-добрият от най-добрите. Направих хубаво шоу от Танака. Опитваме се да убедим командира Хил да се запише при нас. Тогава той ще бъде моят човек номер 1. Нали така, Уес? Разбрали ли какво имам предвид, Уес? Всички са бойци. И аз ще те карам да се биеш с тях. Виж, Кит. Нищо не си ми казал още. Каква е сделката? Това харесвам в теб, Уес. Никакви празни приказки. Виж, имам бизнес, свързан с внос и износ. Имам нужда от някой, който да движи пратките между островите. Контрабанда? Ще бъда честен с теб. Заобикалям митниците. Внасям електроника. Рамзи ми каза за това. Рамзин нищо не знае. Изобщо нищо. Точно така, Танако, довърши го. Никаква милост в боя. Шибан удар, нали това е войника, а, Уес? Виж, Кит. Оценявам, че ме докара тук. И ти благодаря, че ме измъкна от затвора. Но трябва да бъда честен с теб. Мисля, че си намерил неподходящ човек за тази работа. Не мисля, че схващаш цялата картина, Уес. Този остров е само част от това, което притежавам. Правя повече пари, отколкото мога да управлявам. И имам нужда от някой, на който мога да вярвам. Нуждая се от морски пехотинец. Вече не съм морски пехотинец. Просто е, Уес. Ти не си само морски пехотинец. Ти си повече от морски пехотинец. Ти си приятел. А приятелите не се намират лесно. Преминали сме заедно през толкова много трудности, на никой не беше лесно. Харесва ли ти или не, ние сме свързани. Виж, всичко, което знам е, че баща ми почина. И аз започнах да мисля за много неща. Не достигнах до много отговори, но... разбрах, че трябва някак си да започна всичко от начало. Точно така, Уес. Едно ново начало. Да, но няма да пренасям наркотици за теб, Кит. Да, забравих. Ти си Хили с голямото чувство за цялост. И не ми предавай тези твои морални глупости. Ти прекара 12 месеца в затвора и вече си отрепка. Аз уредих да се измъкнеш оттам, дойдох ти на помощ. Знам това и го оценявам, Кит. Но може би си забравил за едно дребно нещо. Заплащането за ипотекираната земя на баща ти. Ще намеря начин да я откупя обратно. Глупости. Защото аз не я продавам. Ще направя каквото трябва, за да се свестиш. Искаш земя? И аз ти предлагам една граница. Ти и Керън ще се разберете чудесно. Ще бъдем едно голямо семейство. Какво ще кажеш за това, войнико? Отивам си вкъщи, Кит. Съжалявам, че нищо не стана. Направи това, което трябва да направиш. Но помни,
Аз притежавам всичко и всеки, включително и Керън. Ако искаш да останеш с нея, тогава точка за мен. Ако искаш да си отидеш, тогава напусни. Искам да кажа, че между приятели това е нормално. Но Керън остава тук, разбираш ли? Това е нещо, което тя трябва да реши, Кит. Не ме разпъви на кръса, Уес. Ти не искаш да бъдеш мой враг сега. Или какво? И какво ще направиш, Кит? Каквото е необходимо, Уес. Каквото е необходимо. Ще запомня това. Лекар! Тихо. Да не събудим някого. Какво се е случило? Дойдох да кажа с Богом. И да се измъкна от тук. Уес, не. Ти не можеш. Ти ми обеща, че... По дяволите, Уес. Не знаеш ли, че се нуждае от теб? Керън, това е нещо между теб и Кейт. Твоето семейство. Ако остана, ще избухне пожар. Не си добър лъжец. Мислех, че ще те грижа за мен. Че ще стоиш до мен. Нямаше да се справим, Керън. Сега Кейт се върна. И Бог ми е свидетел, че си имам собствени проблеми вкъщи. Съжалявам. Тогава върви. Върви там, където те завее вятър. С Богом, Керън. Това е типично за теб, Уес Хили. Мислиш ли, че Джо щеше да постъпи така? Това е удар под кръста, Керън. Ако го обичаше толкова много, направи това, което той би направил. Но за теб само ти и твоите плащани имат значение. Предполагам, че всичко, което казват за теб, е истина. Да. Благодаря, че ми припомни кой съм.
Добро утро. Кафе? Добре. Налей ми една чаша. Разбира се. Добре ли спа? О, да. Да, разбира се. А ти? Като бебе. Като шибано бебе. Благодаря. Какво става с предложението ми? Осъзна ли се? Виж, Кит, Защото си мислех, знам какво те тревожи и мога да ти помогна. Кит, Геран и аз... Не се тревожи. Ти няма да вършиш мръсната работа. А Джо, ти го застреля. Но знаеш, че всеки прави грешки. Животът ти е показал лошата си страна и аз ще променя това. Кит, ние си отиваме вкъщи. Ти млъквай. Слушай, Кит, Какво каза Уес? промених си решението. Аз трябва да знам. Задава се голяма сделка и се нуждае от помощта ти. Не е необходимо да вършиш нищо от мръсната работа. Никой няма да пострада. И аз ще се откажа от ипотеката. Сега какво ще кажеш? Това включва ли наркотици? О, Уес, не дай да питаш. Кит, не мога. Добре, ще ти дам 100%. Не се обиждай. Аз съм бизнесмен и трябва да съм настъпателен, нали така? Искам да съм сигурен, че отговорът ти е определено не. Определено. Добре, нека ти покажа нещо. Можеше да бъде твое. Не можеш да подминеш това. Да. За да ти покажа, че нямам лоши чувства, ще ти направя един подарък. Уес! Не! Не! Как е кръка? Виж какво става, когато не си лоялен към мен, а можеше да имаш всичко. Но ти идваш при мен, чукаш сестра ми, но сега ще ти го върна тъпкано. Махнете го от тук. А ти се научи да се държиш прилично. Махнете я от тук. Добро утро. Аз съм доктор, извинете. Къде съм? Предградията на Джакарта. Нашия дом. Когато Ли те намери, си мислех, че си свършил. Но той ме убеди да опитам и да помогна. Благодаря ти, Лид. Длъжник съм ти. Изглежда, че трябва да се приготвим.
За какво, докторе? Правил си това и преди, нали? Чакай. Сигурно не ти се намира Джим Бим, нали? Какво е това? Това е американско болкоуспокоително. Не. Това са само листа. Само листа? Какво искаш? Кит, отивай си. 3 часа сутринта е. Отивай да спиш. Керън, исках да ти простя за това, че си била с Уес и така нататък. Всеки прави грешки. Но ти си истинско разочарование. Кит, предупреждавам те. Господи, няма нужда да се бориш, той вече е мъртъв. Какво? Какво? Копеле. Ще се научиш да ти харесва това. Мразите. Какво е това? Нещо като войн ли? Това е един от нашите митични герои. Раздавач на справедливост. Вярваш ли в справедливостта ли? Вярвам в това, което трябва да се вярва. А какво правиш, когато несправедливост застане на пътя ти? Трябва да я победиш. Но защо питаш мен? Ти си морски пехотинец. Може би вече е време да действаш като такъв. Може би. И какво става с приятелите? Ти ги спасяваш, приютяваш ги и независимо какво правиш, никога няма да станете едно семейство. Всичко, което те правят, е да ти изцедят, докато нищо не остане. Ето защо светът навън го духа. Ето защо ние ще останем заедно. Какво направи с Уес? Забрави го, той е губещ. Уби ли го? Не. Но той заслужава много по-лошо от това, което получи. Кит. Наистина ли, сигурен ли си, че искаш да съм щастлива? Разбира се. И ще направиш всичко, което е нужно? Скъпа, ти си ми скъпа. Ще направя всичко на света за теб и ти го знаеш. Искам да бъда с Уес. Какво? Аз го обичам. Кой съм аз да стоя на пътя на истинската любов? Но знаех, че това ще стане някой ден. Какво искаш да кажеш? Аз уредих нещата. Къде го оставихте? В източната част. Искам да го намерите.
Мислех, че си мъртъв. Не съм мъртъв още. Слушай, трябва да се измъкнем от тук. Да. Добре. Хайде. Хванете ги! Дай ми гранатомета. Хайде, отвържете я.
Благодаря ти. Уес? Ей, какво има? Салим! Киит е завзел сиропиталището. Длъжник съм им. Какво става? Приятелят ти Кит напълно полудя. Държи вътре 20 хлапета. Какво иска? Иска теб. Искам да говоря с него. Дай ми го, Рамзи. Кит, аз съм Уес. Слушай, искаш мен? Ето ме. Но да сключим сделка. Ти ще пуснеш всички 20 деца да си вървят. Добре, добре, добре. Чакайте. Ей, Кит, влизам. Както виждаш, при мен е стареца. Хайде, Уес, покажи ми най-добрия си изстрел и ще му пръсна шибаната глава. Хайде, Кит. Това е между мен и теб. Сега просто го остави да си върви. Искаш ли? Ела си го вземи. Хайде, Кит, остави го да си върви. Хайде! Хайде! Радвам се, че най-накрая успя. Има нещо, което може би искаш да видиш. Не го прави, Кит. Хвърли ми пистолета. Или той полита. Нали така? Добре. Добре. Хвърли ми пистолета. Готово. Просто се успокой. Голяма грешка, Хили. Сега той ще полети. И ти ще умреш.
Уес! Човече, ранен съм, помогни ми. Къде си, Кит? Ще ти помогна, ако мога да те намеря. Така ще бъде, Хили. Ще те убивам парче по парче. Аз определям правилата, Кит. Няма никакви правила, Хили. Ей, Уес! Хайде, Уес! Хайде, Уес! Само това ли можеш? Помниш ли взрива в кухнята в Камп Пендлтън? Сигурен съм, че този котел ще взриви небесата, ако повдигнем налягането. Няма да гръмне, ако налягането е под 2000. Какво ще кажеш да го направим 5 или 6, Уес? О, Уес. Не се разстройвай толкова. Ще видиш Джо. Помниш ли Джо, брат си, когото уби? Как мислиш, кой уби Джо? Аз му пръснах главата отзад. Аз те натопих, ти да поемеш вината. Ти беше наивен през всичките тези години. Съжалявам, Уес. Сега ще взривявам. Кит!
Това е за Джо. Трябва да се научиш да стоиш долу, Уес. Ще гръмне, Хили! Измъкни ме от тук, хайде! Не можеш да оставиш приятели си. Уес! Какво стана? Превод Георги Савов. Редактор Златина Дончева. Текста четоха Марияна Миланова, Борис Чернев, Даниел Цочев. Тон режисьор Добромир Чочов. Режисьор на дублажа Иван Джамбасов.